каква е тази сграда? Това е лудница. Спокойно, вече няма да с шапката. Тръгваме сега по ново странен път. Да. Добре. Оф, Лили, вдигни си телефона, да е... Иван може да го е взел. Ще напиша бързо съобщение, дано да си го види. Стигнахме. Ето е изненадата. Еха. Леко внимавай тук. Мале, там е гледката. Гледката, нали? Да. Много ти благодаря за изненадата. Наистина ми беше нужна почивка. Исках да заведа някъде, където няма никой. Да сме само двамата. Обичам те. И аз. Какво има? Нищо. Какво ще правим сега? Ако искаш, може вече да се връщаме. Ма защо ние току-що стигнахме тук? Знаеш какво ще има неща да се говори? На мен вече има доста студено. Ако искаш направо вече да се прибираме. Казах ти не. Просто искаш да сме заедно. Помощ! Помощ! Няма кой да те чуе тук. Отвей ме намира! Няма кой да ти помогне тук. Да, разбра за мен. Спокойно, няма да кажа на никой. Лили? Лили, какво става? Лили? Къде съм? В болницата. Не си спомням нищо, освен това, че Иван ме гонеше. Здравей! Може ли да ни оставиш насаме, защото разследвам случая с инцидента с Лили в момента? Добре, щом се налага. Лили, какво стана с нощи? С кой беше последно? Ами, бях сама. Не си ли била с човек на име Иван? Да, бях с него. Наистина не си спомням много добре. Бях с него и той после ме остави в къщи и от тогава не помня нищо. Защо прикриваш този Иван? Наистина не го прикривам. Това беше истината. Тогава значи имаме изчезнал човек. Как така? Въпросният Иван е в безизвестност от днес и ти си последният човек, който го е видял. Ако Иван е човека с маската, защо съм си в нас, а не съм в някой чувал или в някой изоставена сграда? Не знам, добър въпрос. А ти защо не каза на полицай, че Иван те отвлекал? Защото исках да го обсъдя с теб, а и защото той ме остави в болницата, след като ме отвлече, което беше много странно. И освен това, не знам, нищо не разбирам. Наистина не мога да разбера какво се случва. Но явно Лина и Иван са имали тайна афера. Не знам, но... Мисля, че си били доста близки.